Здравейте, ви отново сте с Code Fashion TV и мен Златина Иванова. Днес ще ви направим свидетели на ексклузивния семинар на Wild Color и Olaplex. Гледайте! Галина Шарпова е ексклузивен представител на Olaplex, Formar и Wild Color за България. Здравейте, благодарим за поканата да бъдем част от този семинар. Ще разкажете ли малко повече за нашите зрители какво ще видим днес? Днес ще видим тази нова марка Wild Color, която ще покажем на българския пазар, която е чисто нова. И ще покажем някакви техники, тенденции в боите, в прическите. И ще представим четвърта и пета стъпка на Olaplex. Имате специални гости от Гърция. Да. Ще видим как работят те. От кога си партнирате с гръцкия пазар? От 2 години си партнираме. Те са наши партньори и приятели. Те са също така представители, както ние за България. Те са за Гърция. Димитрис Гарис е обучаващ на фирма Wild Color и на Olaplex. Като... Днес той ще бъде водещ на семинара и ще покаже как да се работи с тези бои. А освен боите, на какво друго ще станем свидетели? Прически, тенденции? Да, прически ще прави и той, и Любо Николов, нашият известен коафьор български. И ще покажат някакви тенденции за 2019-та и въобще техники за правене на прически. Вие самата как поддържате косата си? Какъв съвет бихте дали на нашите зрители, които искат така да имат една бляскава, здрава коса? Ами да използват Olaplex и нашите бои и освен това да не се боядисват сами вкъщи. Това е едното. И другото да се грижат за косата си като за нещо, част като орган от тялото, а не просто да непрекъснато да се изсветлява или да се правят някакви терапия, по-скоро да се изтощава косата и да не се мисли за последствията. А тъй като видях един огромен наплив, камерата може да обърне, да погледнем залата, почти вече се запълва. Зрителите, които ще станат свидетели днес, ще получат ли някакъв сертификат за това, че са били тук, някакво, да, може би, обучение? Всички присъстващи ще получат сертификати за обучението на Wild Color, като те ще знаят вече как да работят с боите на изобщо, които представяме днес. Чудесно, нетърпелива съм да разбера повече, защото разбрах, че продуктите са щадящи много и за руса коса, което е чудесно за мен и за представителите на русите момичета. Ще покажем техники как се боядисва русо с много нисък оксидант, което е това са много специални техники, които не увреждат по никакъв начин косата или поне не го увреждат много. Така че днес това ще видим, изключително е работено с много ниски оксиданти. Чудесно, нямаме търпение. Благодаря много и успех! И аз ви благодаря. Хубав ден! Hello, I'm Dimitris Garis and what's in a Code Fashion TV? Dimitris Garis е водещ на семинара днес. Hello and welcome to Bulgaria and Thank Sofia. Thank you very much. Could you tell me more about yourself and about the products like Color and Olaplex? I'm a hairdresser first and I'm an educator in Olaplex in Greece and Wild Color. Olaplex is a revolution product. It's made in America and it's a product to rebuilding the sulfate bonds. Every time you dye your hair or doing brushing or iron, destroy these sulfate bonds. These products help to rebuild it and fix it again to be perfect. You can use on bleach on your color on only from therapy. The Wild Color it's from Italy. It's a factory from Italy, and it's very friendly with low ammonia product and
a lot of kind of colors and shades, and with you can help you to have a lot of different color hair. Have four oils to help the hair to be healthy and shine. Okay. How you choose to become a hairstylist? I wasn't young. I have two sisters, and I'm doing hair for my sister and my mother. And after finish school, I said to my friends, I'm thinking to go to hairdresser school. And said, of course, you're doing a lot of hair before. Start 20 years before. Wow. I started young, working together with a school and her salon. After that, going to study for the chemistry of a project and the color. And now I'm working in Papagiorgiou USA. It's a company from Greece. It have products like Olaplex and Wild Color. I'm educator there and doing seminars for hairdresser in Greece, for new hairdresser, or go to a hair salon to help the people to how use the products. And what about the trends in colors for this year? And this year is more blonde, but not very, very ashy or silver. More natural color, like a Swedish color, like without very contrast with highlights, more soft, more natural, more healthy hair, without very strong products to destroy the hair. It's better to have a good quality of hair. But it's very difficult because a lot of products destroy the hair, and a woman want blonde, more blonde, a white blonde is not good for the hair. It's not for all the hair to doing. You will have very nice natural color. It's more easy to doing blonde. But in Greece and here you have dark hair. It's not for all the women the same to do the hair. I think it's better to stop to say to hairdresser more blonde. Maybe you can find a tone base as blonde, not exactly white. It's better to have healthy and blonde hair between to have very extra light hair and destroy it, and the end is break. I think it's better. So we must use more healthy products like Wild Color and Olaplex. The health of Olaplex is it's a product to in hairdresser in the world is the first time to using. Said wow. Thank you for this welcome, professional thank you. Advice. Thank you very much. Okay, have a good stay here in Bulgaria. Thank you. Kiss me like it's the best time. Kiss me like you're so mine.
Papageorgio е официален партньор на Гърция за България. Hello. Hello. Could you tell me more about yourself? I have nothing to say about myself. I have to say about my company. My company is Papageorgio Company, which is established 40 years before in Athens, in Greece. And we are representing the biggest brands around the world. Olaplex is one of our newest brand, Wild Color 2, Framar 2. Apart of that, we represent houses like Takara Belmont, Maletti, and other brands. What we want to do and what we are doing all these 40 years, that we have only first-class products, and we are trying to find first-class partners all over Europe. And what is so special about the products Wild Color and Olaplex? Wild Color and Olaplex. Olaplex first is not a product, it's a revolution. Because it came after so many years and is covering the ladies, they want to color their hair or to do perm or whatever. This product is protecting and is rebuilding the hair. If you try, you find. You are a nice blonde lady, so you have to do it to yourself. I will try. Thank you. And Wild Color is a very, very modern and very good line for color. It contains more than 240 shades. It means it's a full range of color. And the technology is using, which is using, is the precision technology. It means that is doing exactly what the hair needs. It looks like magic. Thank you very much. I thank you very much, and I hope here in Bulgaria, Galia to kick the products to the whole market. Thank you. Okay. Good luck. Thank you. Люба Николов е специален гост на семинара днес. Какви прически ще видим от теб? Разкажи повече, защото ти си може би така един от наистина най-очакваните гости днес. Ами аз самия ще се изненадам днес, тъй като реших, че накрая ще видя какво точно трябва да правя, какви модели ще бъдат предоставени, така че мисля да импровизирам и съответно спрямо настроението на нашите колеги да импровизирам и да направя някакви коси, които ще бъдат съответно на 2-3 така степени направени, т.е. първо ще бъде една обикновена, малко по-вдигната и после може би ще направим някакъв такъв намек на от кутюр. Ще надграждаме. Добре, а ти самият какви прически най-много обичаш да правиш и как реши да станеш коафьор? Със сигурност обичам да правя от кутюр прически, това е ясно. А иначе, как реших, то това е тази история вече, мисля, че много пъти съм е казвал. Далечната година така на шега почнах да бъда фризьор и оттам се случи всичко. Но беше всичко на шега. Явно не е. Понякога на шега най-хубавите неща се случват. Какви ще бъдат тенденциите? Вече сме навлязохме в 2019 година, в цветовете, в прическите. Така, тенденциите се очертават като подстригвания са къси коси. Колкото и странно да ни звучи, късата коса, супер късата коса, спортната е актуален хит. Говориме на световно ниво, не говориме на българско, ето може да се обърнем и директно виждаме там една мацка с къса коса. Виждаме ли я? Да, разбира се. Да. Това е екипът на Урсула. Да. След това, оттам нататък, светлите русите тонове. Точно си говорим за тенденциите при косите и късите коси. Ела веднага да те покажем. Колко си модерна, здравей! Това е екипът на Урсул, ето го и Боби. Специални гости на семинара днес. Как сте? Добре, супер! Да, чакам с търпение. Чакате да видите тенденциите при косите и веднага да ги включите в вашия салон. Ами да. Най-чаще така става. А ти как се чувстваш, като промени визията? Това съвсем скоро много ти отива. Благодаря. Много. Просто беше промен, като тотално превъртя всичко в мене. Стил, даже визия за живота и да, започнах да го прилагам върху клиентите, които също много се вълнуват и харесват и също се променят положително. А
Как се реши на тази стъпка? Така го почувства или реши да следваш ти тенденциите? Така го почувствах. Даже мисля, че тенденциите ме последваха мен. Даже и още по-късно. Да, аз съм запотрихване в момента. Да. Аз също така, че ще дойда при вас. Добре, виждам, че семинарът вече започва, затова влизаме вътре. Радвам се, че се видяхме. Днес ще ви направим малко презентация на боите Wild Color. Първо искам да ви представя нашите партньори от Гърция, които са съответно Olaplex Гърция, Ramar Гърция и Wild Color Гърция. Това е господин Никос Папагеоргиу. Hi. Γεια σας. Галя is going to translate. Аз ще превеждам, извинявайте. Θα μιλάω ελληνικά λοιπόν καλύτερα. Ώστε να κάνεις μετάφραση. Ще говори на гръцки, аз ще ви превеждам. Η εταιρεία μας είναι περίπου 40 χρόνια στην Ελλάδα και αυτό που φροντίζουμε πάντα είναι να έχουμε προϊόντα πρώτης γραμμής. Фирма Папагеоргиу се занимава от 40 години е на пазара и предлага само продукти, които са с много високо качество. Έτσι λοιπόν, που εκπροσωπεί εδώ η Γκάλια είναι το Olaplex, το Wild Color και το Framar. И така, последните продукти, които са в мрежата на Папагеоргиу, вече са и на нашия пазар, благодарение на господин Папагеоргиу. Εγώ δεν θα σας κουράσω άλλο, δεν θα πω πολλά. Θα αφήσω τον Δημήτρη και την Γκάλια να σας κάνουν την υπόλοιπη παρουσίαση και ελπίζω να μείνετε ικανοποιημένοι και να καταλάβετε τη δύναμη των προϊόντων αυτών. Няма повече да ви изморявам. Започваме с презентацията. Да надяваме се да видите, да останете доволни и да видите един нов поглед в боядисването. Ένα μόνο πράγμα θέλω να σας πω, ότι το Olaplex δεν είναι ένα προϊόν. Το Olaplex είναι μια επανάσταση που ήρθε και έχει λύσει τα χέρια λογομοτών σε όλο τον κόσμο. Иска да кажа и две думи за Olaplex, че това не е един обикновен продукт. Той помага много, когато се боядисва и се правят особено агресивни цветове, т.е. много помага. Ευχαριστώ πολύ και καλή διασκέδαση. Благодарим ви, приятно гледане. А сега ще ви представя Димитрис Гарис, който е днешният ни гост, който ще представи боите и ще ви покаже техники. Димитрис Гарис, моля вас да подъхнете. Hold me close and kiss me like it's the best time. Kiss me like you're so mine.